България или Франция? Франция. Краси Балъков или Дидие Дешан? Дидие Дешан. С каква музика се мотивираш? Френска музика. По-лесно е срещу ниски и бързи нападатели или големи и здрави? Големи и здрави. Кой ти е идол? Вирджил ван Дайк. Коя е най-голямата футболна легенда? Зидан. Любим български футболист? Бербатов. Любим френски футболист? Рафет Варан. Защо стана футболист? Така се случи, обичах футбол. Кое е най-доброто първенство в света? Англия, Премьер Лига. Хубав шпагат или гол от воле? Гол от воле. Какви други спортове играеш? И волейбол, баскетбол. Какви други спортове гледаш? Само футбол. Къде игра Ван Дайк преди Ливърпул? Саутхемптън. До къде искаш да стигнеш с ЦСКА? Да ставаме шампиони.